Здравейте хора, днеска ще снимаме CS ботове. Ще играем малко с ботове, че не съм играл нашето, знаете ли от кога. Ще направим 2 минути този маратон. Ево го, учихме го, дами и господа, нов рекорд. Браво е контртерорист. Били съм двама. А така само контртерорист. Само си нагода настройките и се върнем след малко. Върнахме се. Пробваме да убием двама. Къде са, бе? Ти ги няма нещо. Ето тука. Малко лаги, защото съм изтрил от другите клипове, където са правили. Те са някъде към 2 гигабайта. 3 или повече. А къде си тия, бе? Ай, тук е ти. Много лаги. Тук е някъде горе отива. С 4 патрона пихоня. Мога и по-бързо, но ще го скипна докато намерим другите. Върнахме се, аз ги намерих на... Ето вече са. Ще го скипнем. Върнахме се, тук що убих 3. Оня пак не мога да намерим. Това. Съвърна докато го намерим. Намерихме го на Б. И убихме го и сега ще спрем бомбата. И хора, това беше от нас. Виждате колко убихме. Вече стане още повече. 7 от 0. Не от 7 от 0 ми. 10 от 0. Беше от нас. Абонирайте се, харесайте. Довиждане.